вижте това огромно нещо. Хайде да се качим. Хайде. Този атракцион е за възрастни. Ти си възрастен. Както и да е, нека да покараме нещо по-малко. Вижте тези фойерверки. Ще седим вътре. Ще се въртим. Не. Аз ще карам тези страшни коли, когато порасна, но сега не искам. Не искам. Да тръгваме. Не, моля, не. Не. Хайде, трябва да се научиш да караш големите влакчета. Защо дори да идваш в увеселителен парк, като не искаш да се возиш? Добре, ще отида. Добре, не се дръж като дете. Не, аз съм пораснал. Как си? Всичко беше наред, нали? Беше добре, да, но сега нека караме само малките влакчета. Толкова беше страшно. Вау, толкова забавно. Какъв е този ужас? Охо-хо-хо, толкова е забавно! Това е страшният цирк на Жокера и Харли Куин! О, да! Ще се изгубим и ще останем тук завинаги. Нека сме заедно, хайде! Ето го. И той показва... О, не трябваше да идваме тук. Вау! Хо-хо-хо-хо-хо!